Аз съм Матио БГ, тук с мен е Дени Геймс БГ. И днес ще правим Bean Puzzle Challenge. Ето го. Ето ктиката. И играем последните правила. Който изпълня 3 пъти един бомбон, губи. И да започваме. Чакайте се. Така. Давай, аз взимам. Давай, взимай, не виждай. Дай сега да видя. Тегляне. Не гледай какъв е. Трябва да познаем какъв е. Не се виждаш. Чакай, е така. И изтеглих. Ужас! О, аз изтеглих синьо. Той изтегли синьо, ужас. Давай. Добре. И на 3. Казваме какъв вкус има. 1, 2, 3. Моето е кърпички. Да, моето е кърпички. Моето не знам това. Моето е хубаво. Слушам ти. Да не е тути фрути. Това ще уча. Не знам. Да. Няма го племе. Хубаво ли е? Казвам. Давай. Добре. Чакай да го задържа малко. Добре, аре. Давай, тегли. О, моето е отвратително, моето е отвратително. Кое бе? Чакай. Не знам, ама е отвратително. Май беше зелен банан или не знам някакво такова. И не, твоето е зелено някакво. И давай. Добре, зелен. Брат, моето е отвратително. Дали да го изям? Моето е готино. Не, аз ще го изям моето. Готино е. Мен не ме обръщат много. Давай. Взимам. Чакай. Само не е повръщано. Yes! И моето е яко, сигурно. Давай, взимай. Моето е... Кой е моето бе? Не знам. Моето няма вкус. Моето е на... Готино, не знам какво. Аз тегля. Мисля, че е паста за зелен, да? Давай. Какво ти е? Давай. Вкусно е. Моето е пак кърпички, човек. И моето в момента мисля, че е паста. Дайте ми. Чакай, сега ще го видя. Чакай бе, това е много трудно ръгълчане. Не го казвай, се тая. Дай, просто някой трябва да го... Взимайте. Добре. Чакай. Не. Давай, взимай. Малко дева. Ти го изплю? Не знам. Давай. Не знам, такъв бъркош ми се... Аре... Моето е отвратително, аз го плюя. Yes! Не знам какво беше, ама беше отвратително. Моето лимон, марафака? Моето е отвратително. Лимон. Аре, тегли. Едно на едно. Това е или кучешка храна, или какао. И двете са готини. И двете са готини. Мен ме кефи. Чакай да ги размешаме, че без искам ги видях. Да, бързо. Давай. Видях доста бели между другото. Аз изядох вече. Това е кучешка храна. Това било отвратително, бе. Надявам се дали. Чакай. Добре. Аз го изплюх. Дени, изплю второ. Не, то е отвратително. Точно аз си помирисвам. Давай, яш. Може и да е вкусно, може и да е... Може или повръщано, или... Повръщано ли е? Не знам. Давай, яш. Яш го. Ще го плюеш, ако трябва. Яш взех! Яш го, няма, не може. Давай. Вкусно ли е, човек? Аре, давай, ям го и двамата. 3, 2, 1. Повършено! Изгубих, ама това беше повършено. Не, това е второ. Второ ти е. Да. Надели ме второ, аз съм само с едно за сега. Моето беше повръщано, аз веднага го изплюх. Моето не знам. И пак може да е повръщано или праскова.
Давай. Но това е праскова. Бати късмет, аре, давай. Праско. Искам и аз праскова, защото съм мъртъв. Иначе. О, да бе, аре. Това е по-добре. И той загуби. Така. Не още. И той загуби. Как прогреса? Ама за какво трябва да... Две праскови, човек? И така, какво се? Погледни към камерата за край. Ще се видим в следващия клип. И чао!